И здравейте хора, и добре дошли в едно ново видео в канала ми, в което казах, че няма повече реагирам на канала ми, обаче видях едно абсолютно хипер странно нещо току-що, което видеото, което ми керива лайковете. Това, окей, това не е толкова шокиращо, 5700 гледания, но това го знам още от сигурно една година. Но нещо, което ме шокира е, че когато цъкнах на самото видео, 125 лайка, дами и господа. 125 лайка има някое видео, което е с някакъв саунд, който беше популярен тогава, но 5767 гледания, 125 лайка. 125! Едно видео, което е абсолютно рандом. Реших да го кача тук в моя... Бяхме на KFC-то. Как? В смисъл, what? Някакво, what? Как ще има... Стойте да си обърна това. Как ще има 125 лайка? Това е нещо... Това е много рядко при мене. Това между другото видео не знам колко има, което е 1490, почти 1500 гледания, дами и господа, така че това искаме да го стигнем. След това видео, което кача, дано стигнем 1500 гледания. Това има 4, ама тук дори не пише лайковете, тук не пише лайковете, тук има 7 лайка и един коментар. Не знам какво трябва да значи това, обаче това, защото ми е един от единствените коментари, просто съм го харесал и съм дал сърце, защото аз буквално нямам коментари. Нека на това видео да го правя да има коментари, by the way. Тук са албумите, между другото времената бяха абсолютно insane. Липсват ми тия времена, но аз вече не събирам Match Tax. Има Match Tax, но аз не събирам. Един и същи саунд два пъти подред, това е същия саунд, обаче 117 гледания. А като сега, между другото, съм се развил в този канал повече, отколкото съм очаквал. Имам абсолютно хипер много гледания, като примерно това видео 5700, знаете ли какво е за мен, между другото? Това е инсейн за мен. 1400, все пак това беше за около един ден, се случи това, после никой не ми гледаше видеото. Но като цяло, видеята са окей, тук това видео, което реагирах на бифа между Кори и Гара, и между другото тук забравих да сложа... Стойте. Тук забравих да сложа... Забравих да сложа другото такова. Но иначе между другото, ако се чуете, ще казвам... Примерно... И добре ушли в моето видео или нещо такова. Аз сега се подиграх на това видео, обаче... Това е заради тъпия екстра колер и той започва да снима с сигурно 5 секунди закъснение, така че съжалявам много хора. Ако казвам някакво, нали, и добре ушли в канала ми, буквално. А не, и здравейте хора, и добре ушли в едно ново видео в канала ми, буквално. Но, сега тия 3 видеа тук се развиха бая. Overcooked с Codestrak не се разви, със съжаление. Жив съм. Съм тук. Това, бата, да не снимаш за 2 години, че си мислиш, брат, къде е то човек, дори не се интересуваш от него, ти ще си като толкова и от тия, квитнали. Не съм квитнал. Обожавам YouTube и винаги ще го обожавам. 52 гледания, 279 гледания. Какво ще има, което е малко повече? Кое има? 28, 26, такива някакви нормални числа. Но аз съм абсолютно много радостен за шорт. Наистина много съм радостен. Благодаря ви много хора, защото 125 лайка на някакво рандом дете, което използва някакъв саунд и да, в смисъл, как, в смисъл, как ги има толкова? В смисъл, това се цъкна на саунда, който това е на SoundDev. Не, няма излезе моето видео. Въпреки че аз имам повече от това, повече от това, не повече от това, повече от това, повече от това, повече от това, повече от това. Имам някакви... Имам доста гледания. Това видео смисъл инсейн е 125 лайка. Аз се шокирам. Аз мислех, че имам максимум 10 лайка. Имам 125, дами и господа. Това ми керива лайковете. Ако искате да видите, това имам 13 000 гледания, 380 лайка. 380. 125 са на един шорт. Вече има 10 гледания това. Това има вече 10 гледания.
А, гледат ме от 35 до 40. Какво? Германци, казахстанци. Това не го знае. Мъже 54%, жени 45%, окей. Защо 25 до 34, 25, 25%, 35 до 44? Ма те не трябва да гледат YouTube, не трябва да гледат никакво дете, бе, брат. Отидете и пипнете трябва. Ще го села, what? 104 какво говоря? 100? Защо казах 100? 504 гледане в последните 7 дни? Това не е зле, това не е зле. 31 споделя. Някой ми е споделял видеята. Как имам 7 коментара? Аз това не мога да си го обясня. Нека да проверим колко коментара имам общо. Значи, нека отивам на популярното. Тук аз, брат, моли, окей. Нула. Едно, което аз съм го написал, бай. Аз съм го написал. Е това, окей. Окей, 2, което даже някой не го написал, което е интересно. Нали това не значи за колко аз съм написал? Имам доста кринжови видеа. Много се гледам, имам много кринжови видеа. С някакви различни само това. Аз в канала ми само реагирах такива видеа, които аз говоря, защото исках да припомня себе си, смисъл какъв съм бил. Аз не виждам друг коментар, смисъл. I mean... Има за сега... Колко коментара? Имам 2 коментара. Какво е това, брат? На, бегай. Кой си я видя, бе? Нямам никакви коментари, смисъл, как аз му имам... Как аз му имам... Добре, аз нямам, буквално нямам абсолютно никакви коментари, в момента просто скролвам шортовете. За абсолютно нищо. Брат, моля... Здравейте, хора, и добре дошли, надеюсь... Моля ви дали има коментари, не искам да слушам малко. Здравейте, хора. Добре, няма. Хора. Какъв е? Ами, защото разликата е, вижте, ето аз съм аз. Да, правя физиономия, защото 150 шорт. Хора. Когато беше 150. Хора, искам... Вижте разликата! Ама аз сега съм много по-пъпчасъл човек. Мисля, аз сега имам някакви пъпки човек. Имат ми някакви пъпки много тъпо. А вижте тук форхеда ми. Мисъл, хора. Да, хора, как? Ник. Проблирай. Здравейте, сами съм кажа моите... Добре, what the heck, как имам 7 коментара, като имам 2 коментара? Нека видим тук на видеята. Ако заради това видеята ми дори аз само имам коментар. На мен YouTube те не позволява, човек. Аз трябва сигурно да влезна в видеото директно само за да сложа тъпите коментари. Аз ги слагам в началото, когато такова видеото, обаче после не, смисъл, не работи. Тук имам ли коментари поне? Не, аз и тук нямам коментари. И здравейте, хора. И тук нямам коментари. И тук сигурно нямам коментари. Да, нямам коментари. Новото видео беше... Между другото, тук говоря тихо на това видео 83 гледане, защото беше сигурно от 2 часа през нощта, когато го качи. Добре, тук няма. И добре дошли на... И здравейте, хора. Няма коментари! Брат, видеята дори не мога да имам коментари. Иначе имам 2 коментари, пише, че имам 7. Alright. Може би 7, които аз съм написал, но апарентно не и 7 коментара. Най-лошото ми видео е сигурно някой отива. Но като цяло иска да ви кажа, защото абсолютно insane беше, че видях не само, че има толкова хиляди гледания, ами че има и 125 лайка, както ви казвам. Не мога повярвам, в смисъл, не знаех, че ще лайкват някое детенце, което просто прави някакви неща, но да,
Между другото, това видео го качвам, когато остават около 4 часа, докато братовчет ми дойде. Така че очаквайте фейс ревю му и гласа му и така. И сега очаквайте абсолютно много яки видеа. Очаквайте видео с него. Сега просто качвам видео, защото ми се прави видео. Няма какво да правя. Прави ми се видео. В момента буквално си викам, брат, да играе ли на PlayStation? Не, братовчет ми няма как да играе с мене. Но после ще може да играе с мене определено, така че да. Няма с кой да игра, няма какво да гледам буквално. На мен ми е абсолютно скучно. Може би дум скролвам, но да. Правя видео и между другото не знаех причина, примерно, какво правя видео. Изведнъж гледам 125 лайка на това видео, пак ви казвам, това е шокиращо за мен, така че абонирайте се и лайквайте и нека този канал по-бързо стане, защото все пак наистина искам да правя видеа с братовчет ми и да стават хубави видеа за вас и да са забавни и да, защото си дам труда. Не едитвам видеята си, защото съм на телефон, не разбирам много неща, да, знам хора, не разбирам хипер много неща, но учи се лека по лека и искам да се пробвам да правя по-хубави видеа за вас, така че ако ви харесва това видео, абонирайте се, лайквате и чао хора!